благодаря на всички вас, които се отзовахте на нашата покана. Действително, тази година е 110 години от рождението на доктор Атанас Москов, който е роден на 28 август 1903 година в град Севлиево. Всички знаете, че това е едно от селищата на българската социал-демокрация. Че това е една от най-светлите личности, най-светлите умове и, как бих казал, просветители, рожба на българската социал-демокрация. Човек, който излъчваше огромно благородство в отношенията с хората. Всички ние знаем, че от неговия живот никак не е бил лек. След, как мога да кажа, младежките му студентски години, когато той завършва в Брюксел и е фактически доктор специал по право. През това време той е задграничен представител на Българската социал-демократическа партия, колкото спомням, от 27 до 38 година. Той е един от малкото, мисля, че няма друг българин, който е бил член на екзекутивата, така се казва, изпълнителното бюро на Социалистически интернационал. Връща се 36-та година тук. Между прочим е бил и член на изпълнителния съвет и на Белгийската работническа партия. И като се връща 36-та година в България, фактически активно участва в работата на социал-демократическото движение. Той е и народен представител от 1938 година в 24-то Народно събрание от тогавашната група на тогавашната обединена опозиция. Знаете, че преживява много тежък период от 1947 до 1953 година. Той е политзатворник и концлагерист, но това е един от изключителните примери на хора, които са превъзбогнали личното аз и беше човека, който аз няма да забравя като млад член тогава на Българска социалистическа партия, когато в едно открито писмо до Националния комитет на партията обърна така с един призив да работим съвместно с Социалистическата партия, да подпомагаме социал-демократизирането и фактически този негов апел беше подет от покойния мой брат, знаете, Стефан Радославов, тогава главен секретар на БСП, и който фактически на този извънреден конгрес 94-та, фактически 95-та година, точно април, предложихме нова политическа линия тогава на партията, да се заеме мястото, което го има като член на Союзския интернационал в българската левица, да напусне Съюза на демократичните сили като партньор, защото вече бяхме излезнали от там, да се ползва възможността тогавашната парламентарна група на демократичната левица да внасяме наши предложения за законопроекти и с една перспектива за по-тясно сътрудничество и партниране между социалисти и социал-демократи. Слушам всичко това и прегледах и книгата и ми става много тъжно. Първо, защото аз не познавам друг такъв мислител от средата на 20 век български. Ние нямаме друг такъв мислител. Толкова дълбок. Второ, тъжно ми е, защото всички тези негови прозрения, цялата му дълбока хуманистична идея, възглед, душа и всичко, те не достигат до хората. Те не са достигнали след 9 септември, когато са го влачили по лагерите и затворите без съд и присъда, както всички знаем. И след това до 89-та също, защото на него е било забранено да пише, да говори. Изобщо да има интелектуална изява. Намирам това за престъпление. Много пъти, когато сме разговаряли, той се казваше, прости ми Господи, те не знаят какво правят. Не. Те знаеха какво правят. И няма защо да им се прощава. Просто не заслужават никаква прошка. В това отношение аз съм много категорична. Затова мисля, че тази книга
първо трябва да бъде допълнена. В нея могат да се включат още неща на доктор Москов, тъй като така, за моя радост, при живе още той ме помоли да бъда редактор на неговите мемуари. Те излезнаха в 3 тома. В 3-я том там има неща, които са... Той е провидял всичко, което се случва. И е направил всичките възможни прогнози, които могат да бъдат направени. Да се направи едно такова издание, т.е. към тази книга да се добавят още неща, тя няма да стане кой знае колко по-дебела, пък и да стане. Такова издание заслужава да бъде представено не тук пред 30 души и не само в България. Защото мисля, че архивите на екзекутивата съществуват. Ние не може да нямаме достъп до тези архиви. Това е едно богатство изобщо за нашето социалистическо и социал-демократическо движение. Там присъства доктор Москов. Той там се изказва. Той там прави анализи. Ние знаем ли ги тези неща? Не ги знаем. Тоест, трябва да се извърши една изследователска дейност, която смятам, че вече ние, които сме около тая маса, не сме длъжници. Защото 20 години, честно си признаем, не сме се захванали с тази работа. И това, че този сборник излиза, е добре. Така че нашия дълг към доктор Москов да си стои. Когато говорим за хуманизма, си мисля, че това е най-дефицитното нещо днес. То не просто е дефицитно, то е презряно. Мисля, че социалният хуманизъм, тази идея, дълбоко свързана с Маркс, е повратната точка, типинг пойнта за рестарт изобщо на социал-демократическата и лявата идея. Изобщо на лявата идея. Мисля, това е шанса. Този шанс стои пред нас колко години и ние не го виждаме. Това е бъдещето на лявата идея. Това е най-естествената основа на лявата идея. Хуманизма и човешките права. Това включва всичко. Това включва абсолютно всичко. Когато господин Радославов каза за християнството, аз веднага, моите очи веднага светнаха. И понеже миналата вечер бяхме на представянето на великолепния сборник произведения на Маркс, чудесни преговори. И някой може да ни каже какви са тия червени боклуци, каква религия, какво християнство, как не ги е срам, нали? Маркс им е казал, че религията е опиум за народа. И сега искам да ви кажа точния текст от Карл Маркс. Значи правя оговорка в скоби, по това време опиумът се е смятал като лекарство. Той е бил много скъп и бил недостъпен за по-бедните хора. И за кафето имало закон. Така. И Маркс казва, религията, това е стенанието на огнетения човек. Това е една душа в една бездуховна действителност. Едно сърце в един безсърдечен свят. Това е опиумът на народа. Не за. И не случайно папа Бенедикт XVI и Ватикана оправдаха Карл Маркс и го извадих от списъка на еретиците. Казвам това като анонс към нашата следваща дискусия, свързана с хуманизма и християнските ценности. Има няколко срещи с доктор Москов. Има едно интервю, той не е публикуван в този сборник, би могло интересно да се потърси. Следващото име.
Значи, кое за мен е важно в цялата тази история? Първо трябва ясно да кажем, че доктор Москов беше антикапиталист. И аз много държа тази да е формулировка. Значи това беше един антикапиталист. Антикапиталист не значи човек, който е против демокрацията, например, модерната или по-класическата. Не, това си беше един антикапиталист. Той разбираше, че капитализма като формация, като модел на обществено-икономическо развитие е изчерпал историческата си роля. Значи тук е голямата идея, за да се стигне до социалния хуманизъм като една абстрактна идея, защото хуманистите, човешката история, мислители има доста. Нали? Така да стотици имена, все хуманисти. А тук има една следваща фаза в развитието на хуманизма. Хуманизма, който е подкрепен с идеята за правата на човека. И правата на човека сванати в глобалния свят по същество. Той казва, международното право, принципите, тези норми, които сме записали там, чрез обществото на народите, трябва да са валидни за всички държави, независимо, че в техните конституции и закони пише друго. Това е новаторския момент на доктор Москов, недостатъчно така изговорен на български. Някъде края на 1994 година, но преди изборите, няколко души от Социал-демократическата партия дойдоха на гости на Позитано, срещнаха се с други няколко души. Примерно, гостите бяха Захари, Стефан Радославов, имаше и още един-двама души. От другата страна, примерно, групата, да речем, се водеше от Краси Премянов. Бях там някъде наблизо. И така разговаряме, какво ще правим. Те казаха, не се издържа. Не се издържа БСП в тази ситуация. Това им беше точно. Няма да. Ще спестя там любопитни подробности. Та тогава възникна идеята, бе, другари, що не се опитате с великата идея на доктор Москов? Ясно ми е, че в ДСХ тези неща е естествен продукт на вътрешния дебат в Социал-демократическата партия, по-старата и в самото движение в този му формат. Но, както се каза, и там мъничко сме сигурно нещо допринесли. Благодаря ви.